Вески. Да. Ти нали запомни всичко, ма? Да, бе. Ма кефи ли за тази история, къде ти Значи казах? първо. Да. Бъди секси. Бъди секси. После недостъпна. Недостъпна. Хищна. Хищна. И накрая свирка. Хиена. И всичко е в ръцете ти. Да, свирка. О, малко ме е срам, ама нищо. Няма срам, няма. Има ли свирка? Всеки се спира. Искаш ли пари, искаш ли коли, една от нас бъди, за да знае името ми. Искаш ли пари, искаш ли коли, една от нас бъди, за да знае името ми. Хайде, хайде, я остав, стиска ли ти море? Хайде, хайде, я остав, знам, че искаш море. Хайде, хайде, я остав, стиска ли ти море? Хайде, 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 хайде. Така е. Така се прави със стил. Да.